Може би най-важното всъщност е да ви харесва това, което правите и да обичате това, което правите. Ако го правите просто за да мине деня, няма да се получи. Ако влагате всичко, нещата си се получат. И може би най-критичният момент, който е във всеки един нов бизнес, предприемачески и така нататък, е първата стъпка. Току-що си говорихме, че след първата стъпка вече имате опит, направили сте една стъпка. След във втора вече имате две стъпки и така нещата се получават. А ако никога не се престрашите да направите първата стъпка, няма да се получи. Другото, което е важно, е да бъдете наистина финансово дисциплиниран предвид все по-трудния начин на финансиране, който се наблюдава, все повече поставените по-големи изисквания, ако щете към възвръщаемост, към печалба и така нататък, финансовата дисциплина е задължителна. Много важно беше за нас наистина да се самоопределим, да имаме мисия, която да следваме и да поставяме в центъра на всичко клиентите ни. Без нашите клиенти няма да съществуваме.